И здравейте, дами и господа, това е 22-и епизод на FIFA 7, но кой ли го интересува? Сега да гледаме епизодите, да ни е интересно. Никой не го интересува дали е 18 или 77 епизод. Така че, сега ще играем Челси срещу Манчестър Юнайтед. Не турнир с Челси и Манчестър Юнайтед, а Челси срещу Манчестър Юнайтед. Сега ще видите. И ето го и Орах Ораколев. Не си Орах Ораколев! Добре, ето го Никола. Здравейте, аз се казвам Никола. Те знаят как се казваш, вече си ми сигурно към седми епизод в те епизоди на FIFA. Да, но... Да, преценяваш се да говориш така. Добре, дръж ми микрофона, дръж. Плей. Срещу кой трябва да играем? Изберете Манчестър. С кой искаш да играем? Срещу този, значи, с този или с този? С червения. Червения! Добре, той иска с червена, ама аз искам с синия, защото на синия е ред и уважавам повече синия. Добре, Шевченко, другото. Така, добре. Започваме. Добре, днес качих. Колко качих? Качих два епизода. И сега ще качвам третия, като го направя този. Шевченко, извинявайте, че лаги малко. Центриране към Дрогба, но Дрогба не лови топката. Добре, дайте ми някакъв друг жаргон за... Не лови да казвам, ами някакъв друг жаргон. Дрогба стреля и но, много близко, но няма гол. Много близко. Ето сега ще видите. А, няма да видите. Ето, какво да направя? Не, спуска сега повторение. Добре, пускане към Бабък, Бабък спринтира, той подава към Ламбард, но Вандер Саро и топката, фала топката, ще му кажа вече. Добре, сега те рецентрира към Дрогба, Дрогба взе топката, уда Дрогба, но няма гол. Това ще е най-трудният матч в премиер лигата. F.A. Премьер лигата. Защото все пак играят двата най-добри отбора в английската лига. Поне за мен са двата най-добри отбора. Ето, SN тръгва, удря. Ау! Колко близко! Много близко. Ето, виждате Петърчек пляска. Виждате. Не беше много близко. Добре, ето, завъртя топката. SN, но не успя да вкарва. Ван Дер Сар. Много му е такова. Само че има от детско името Ван Дер Сар. Сега Ламбард ще се окаже по-бърз от ония пич. Май от Фердинанд. Май не, не успя. Дрогба стреля! Ламбард не успя да стреля. Вързат към Ван Дер Сар. И няма просто владеене на топката, всички владеем еднакво. Есиен стреля и това е! Уоу! Ван дер Сар показа, че тук е много класен вратар. Виждате къде е хвана. Ето сега ще видите удара откъде направи. Удържаме го и вижте. Беше се такива ъгъла и вижте, Ван дер Сар показва класно изпълнение. Чао. Добре, сега... Урак. Звикте сега. Чао. И сега... Урак Ораколев си тръгва. Па!
към Дрогба, а Дрогба не успява да удари хубаво топката. Сега Дрогба гони Карик, Фердинанд към тяхното наказателно, но спориш по времето. Виждате, че е много трудно на Челси да вкарат гол на Манчестър Юнайтед и Манчестър Юнайтед на Челси. И както казвам, за мен са най-добрите отбори тези Челси и Манчестър Юнайтед. В някои случаи Манчестър Сити. Айде ли малко за запанатъци на Манчестър Сити. Добре, сега Робен почва да атакува по левия фланг, центриране, но вратаря е просто уникален на Манчестър Юнайтед. Не виждаме много Петър Чех, защото не се е стигал към удари към Петър Чех. Защото защитата, както виждате на Челси, е могъща. Райан Гигс. Руни. Руни не успя да измами. Оу, Дрогба направи фал. Ето Кристиано Роналдо за топката. Оу, къде да съм потен и лепни косата. Ау, да го е. И стигнали се до удар топа. Не. Сега Ферейра. Да покажи малко Ферари. Виждате колко е бос Ферейра. Сигурно е един от тази бързите футболисти. Затова ли са го кръстили Ферейра? Центрира е удар. Но няма гол. Отново Ван дер Сар показва класно изпълнение. И ето отново класно изпълнение на Ван дер Сар. Дали ще завършат 0 на 0? Или ще вкарат гол Челси или Манчестър Юнайтед? За мен всичко е добре, макар че за Челси не е добре. Удари, това е гол! Това е гол! Гол, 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 гол! Лапарт отбеляза гол! Гол, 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 гол! Уу, гол! Просто Ван дер Сар в този път нямаше какво да направи. Вижте, защитата беше много... как да кажа... проста. Ван дер Сар нямаше просто какво да направи. А Лампард... просто му е бифъгала. 79-та минута, дами и господа. Едно за Челси! Браво! Тук не е добре за Манчестър Юнайтед, защото ще имат една загуба! Но както иде. Нали се пак Челси ще водят с една точка Манчестър Юнайтед. Сега пускане към Дрогба, Дрогба стреля и това е аут, много неточен удар на Дрогба. Няма да дам повторение, защото беше направо... не мога, аз сигурно ще говоря точно по-хубаво да го насоча. Виждате, че Тери прави грешката си, като направи първа грешка. Пускане към Робен, Робен центрира към Дрогба, но Дрогба не се беше открил хубаво. Сега Есиен пробва работи, които не може. Няма гол. 30-та минута, но един за час. И край на матча, дами и господа, Челси побеждава в този матч с 0 на 1 над... над Манчестър Юнайтед. Виждате колко са радостни Челси. Направо няма такава радост на света, сигурно. Не, има, но... а даже един бяга от Манчестър Юнайтед и Дигърт. Сега че се радва, че Челси е победил. Така, това беше матчът. Много спорна битка за... кой е по-добрия Манчестър Юнайтед и Челси. Днес Челси показва много добър... много добър... много добър резултат. Защото те са гости все пак. И биха Манчестър Юнайтед. Днес Челси показа, че той е по-добрият отбор и че... да, той е по-добрият отбор и Манчестър Юнайтед да застава назад тях. Да. Манчестър Юнайтед... нямаха късмет в този матч. Не вкараха гол. Някой път даже не се стигна май до удар. Стигна се един-два пъти, но... не толкова много, колкото на към Ван дер Сар. Ван дер Сар спаси много положение, трябва да му направят сигурно паметник в Манчестър
Да. Това беше мачът. Следващия мач не е Челси срещу Астон Вила. Пак ще играем срещу Челси. Еми, сори, брат. Така се е паднало, сори, ама... Добре, на второ място са Челси с 31 точки. Некой знае голяма разликата, защото все едно... Манчестър Юнайтед са на второ с... Нищо не се е променил. И това е данък сега. Това беше хубавия матч. И... Сега да видим... С удоволствие ще ви печели Либърс. Добре, не скъща на много на първо място все още с 19 гола. Руни на 14-то. На второ с 14 гола. А Дрогба има да настига Кристиано Роналдо с още 8 гола. Той е 11, Вирджил гол с 1.7, Рун, да, тук ги виждате, Рун, асистенции, Руни, 11 асистенции, Шевченко, 6 от Челси, Петър Чехта, първо на 100, с 8, а Вандерсар на втором с 7, браво, е това искам да го видам всеки път. Тук не ни трябва да ги виждаме никъде, макар че ни има на трето място, с Лампард има 2, и Манчестър Юнайтед, Фердинанд има 2, не трябва да имаме. Тук има ли? Има ни. Добре, какво? Идвам! Добре, Рикардо Каварло на седмо с един червен и Райан Гигс на последно. На осмо място с един червен картон. Така че, може да се каже, че от червените картони всички са с... всички са на първо място. Добре, това беше довиждане. Днес може да не го кача. Абе, не знаете кога дата го правя. Така че, няма ги говорите неща. Чао. Довиждане.